Сещаш ли се за онези малки гевречета, дето висяха по коловете на коледарите? Ако бяха заядене веднага, нямаше да стигнат до втората къща. Те не бяха закуска, бяха път. Баба казваше: крава е за масата, гевречето е за носене. Малки са, защото баба не обичаше излишното. Да стигне за всички, викаше. Кръгли са, че годината да е цяла. Като семейството, ако може. Твърди се. Животът не е мека питка чедо, ама ако е здрав, се носи. Как баба правеше гевречета. Брашно, вода, сол, мая. Толкова. Който търси глезоти, да иде у града, казваше баба. Месеше твърдо. Не за глезене, а за път. Оставяше го да втаса, колкото да се събуди. Оформяше гевречета. Еднакви, да не се карат късметите. Във вряща вода щипка сода. Гевречетата потъват, после изплуват. Щом плува, значи му е време да тръгва. Пекат се, докато станат златни, сухи и твърди. Като ги почукаш да дрънчат. И тогава баба казваше: не го яш сега, гевречето е за носене. Гевречетата се правят преди Коледа, а се дават в нощта срещу Коледа. Коледарите пеят, благославят, а баба казва: на добър път. Днес бабата е в рецептата, коледарите в песента, а доброто пак тръгва по къщите. А у вас ще се месят ли гевречета тази година, дори да няма кой да ги носи, защото най-хубавото все пак се изяжда? Светли празници от Рецептурник.